Моля колегите, приятелите от пресата и тези с камери, добре дошли на Българска национална телевизия. Отделили сме за вас едно подходящо место, далеч от светлината. И така, започваме. Добре дошли на поредната втора годишна пресконференция на гражданското движение проект airbg.info на Фондация от България. Първо, искам да знаете, че всички хора, които говорят, са обикновени граждани. Хора, които с доброволен труд са част от проекта, от нашия или от наши партньорски проекти. Хора, които имат своите бизнеси, работа и крадат от времето за семейството, крадат от времето за приятели, крадат от съня си, за да помагат на другите. Това е страхотен пробив. Малко са такива примери днес в България и в света. Аз ги наричам златото на златото и меда на меда, доброволния труд. И така, още 365 дни, всичко, което измерихме. Тези пресконференции за мръсния въздух винаги трябва да започват с лекар, за да сме наясно всъщност за дълбочината на проблема, за това как влияе този проблем на човешкия живот. Най-голямата ценност на съвременната западна цивилизация. Щастлив съм да ви представя доктор Александър Симидчиев, пулмолог от Сдружение Въздух за здраве. Най-големият активист сред лекарите, с невероятен принос за това обществото ни да разбира дълбочината на проблема. Така, добре дошъл. Давам думата на доктор Симидчиев. В живота си съм имал един или два пъти, когато съм бил истински въодушевен, и това винаги е било, когато съм работил с съмишленици. Много те благодаря, защото каузата, която споделихте, е кауза, която отдавна припознах, тъй като аз вчера имах рожден ден на втория ми внук, стана една година, но това е кауза, която е за нашите деца наистина, дългосрочно за нашите деца. Всички вие знаете какъв е проблема с замърсяването. Не знаете обаче, и не само не знаете, но и малко вероятно е да разберете от много лекари дълбочината на този проблем по една проста причина. В нашите учебници, която и да е специалност, белодробни болести, кардиология и така нататък, въздушното замърсяване не присъства. Просто не присъства. Сега пиша писмо до всички ректори в България да включат в обучителната програма за лекарите, които те първо се обучават, темата за въздуха, защото слайда, който ще ви покажа сега, ето този слайд, показва замърсяването като проблем след другите проблеми, които предизвикват здравни последици. И там ще видите, че и като време, което отнема от живота ни, това е лявата графика, за броя години, които се скъсява живота ни заради замърсяването, и като абсолютен брой хора, които загиват от този проблем, това е дясната графика, т.е. смъртността от различни фактори, виждате, че въздушното замърсяване е по-важно, отколкото спин, туберкулоза, малария, взети заедно, по-важно от тютюнопушенето. За тютюнопушенето постоянно говорим, а въздушното замърсяване е далеч по-важен проблем и за него някак си започваме да говорим едва напоследък. Това нещо се изразява като една България, която изчезва от света ежегодно. Това е с 7 милиона човека, които ежегодно спират да съществуват заради въздушното замърсяване. И този проблем е съществен не само по света, той е съществен и у нас. А у нас проблема се изразява в следните цифри. Ние сме с една от най-високите смъртности в Европа и най-високата в Европейския съюз, която според едни доклади е малко над 40, според други доклади е малко под 50, но при всички положения това значи за времето на тази пресконференция поне един човек ще е загинал от въздушно замърсяване в България. Заради този проблем
който ежедневно убива поне по 40 човека в България и това, от което се сравняваме, една кампания, която присъства много видно в медиите. Не, че тя не е важна, тя е много важна, но съотношението е 20 към 1. 20 пъти по-важно е въздушното замърсяване, за него говорим едва кампанийно и то говорим само зимно време, при положение, че проблема е целогодишен. Не е един и същи, но проблема с въздушното замърсяване не е епизодичен, той е целогодишен. И това, което е важно, е да се знае от какво се загива. Обичайните заподозрени, най-сериозно повлияният орган е този, който е на входната врата, белия дроб. Той се уврежда поне по два механизма. Едното е раковите заболявания, поне 1/3 от раковите заболявания на белия дроб се предизвикат от въздушно замърсяване. Белият дроб се уврежда и хронично, така както цигарите го увреждат, с едно заболяване, което се нарича хронична обструктивна белодробна болест. Около 40% от хроничната обструктивна белодробна болест може да бъде свързана с въздушното замърсяване. Но освен тези органи, които са директно изложени на замърсяването, е явно, че замърсяването прониква и по-дълбоко в нашия организъм и уврежда и сърдечно-съдовата система. Около 1/4 от смъртните случаи от инфаркт и 1/4 от смъртните случаи от инсулт се дължат на въздушно замърсяване. Така че проблема въобще не е за подценяване. Аз искам да благодаря Сашо за това, че откри нашата пресконференция и за сътрудничеството, което тепърва ще се задълбочава. Другите причини, които ние откриваме, работейки по темата, като граждани, които преди това не знаят за това, разбира се, са икономическите и причините за това замърсяване. Ние определяме като икономически интереси, които са в противоречие с законодателството. Това е така дипломатичен начин да го кажем и поставяне на стандарта на живот, евтините удобства пред човешкия живот и здравето. Очевидно е, че властите в България са лесно повлиявани от икономически интереси на определени групи и до деня, в който нашия проект стана публичен, замърсяването в никакъв случай не искаха да говорят за него. Политическия риск и риск от идващите избори и страха да загубиш избиратели продължава да се рее във въздуха. Освен това, разбираме, че и представители на властите, за разлика от нас, хората от реалния живот и от бизнеса, сякаш не искат да дадат трайно решение. Защото може би за следващия проблем те няма да бъдат компетентни. И така, ние решихме в обстановката на България, когато Тодор Живков в деня на Чернобил казва, ще си мълчим, и ние виждаме тази тенденция дори и до ден днешен да се крият проблемите за човешкия живот и здраве. С Ники Лучев на 20 февруари решихме, че ние ще измерваме и ще направим това нещо видимо за всички. Трябваха ни само 15 минути, за да открием световния проект Luftdaten.info, където гражданите от Штутгарт с идентичен проблем в София решават с средствата на гражданската наука да започнат да измерват проблема. И така в лабораториите се организират, гражданите правят своите прототипи и излизат с проекта Luftdaten.info с класическата станция, която се използва и при нас, с прахов датчик за атмосферните условия, скрити в две тръби. Виждате, че нашите станции са навсякъде по света, а за тези 2 години Luftdaten се превърна в световен стандарт за гражданското измерване на качеството на въздух. Най-разпространената, разбира се, мрежа, много достъпна, лесно разширяема, данни в реално време. Никой, освен нас в България, не предоставя реални данни в реално време за въздух. Така ние създадохме airbg.info. Стартирахме на 5 април, деня в който 2017 година, преди над 2 години, когато Европейския съд осъди България точно за бездействие по въпроса за фините прахови частици. Тогава стартирахме с 15 станции, а днес сме с 900 станции. На глава от населението, значи, че България не е гъсто населена,
ние сме водещи в света и много се гордеем с това. Нашите станции са навсякъде. Те се намират по фасадите на сградите, по прозорците, терасите на хората, точно там, където живеят. Имаме уникалното предимство на това да не чакаме разрешителни за инсталация и така нататък, а просто да ги включим там, където живеем и да сме информирани. Разбира се, нашите станции са и на най-красивите места на България. Снимката в дясно е от връх Мусала, където работи нашата станция. Ние сме много близо до парламента и успяхме на Московска 33 да монтираме наша станция, нещо, което считаме за сериозен успех. Днес сме ви събрали, за да ви кажем за всичко, което измерихме през изминалите 365 дни и ще ви дам, преди да започнем да говорим за това, нашият доброволец Петър Киров, за да ни разкаже за нашата станция. Нашите станции са изключително точни. И учудващо точни, защото много са лесни за сглобяване, но същевременно използват много прецизни сензори. Ние от миналата година, от февруари месец, след срещата с Комисията на околната среда, имаме съвместен проект по поставянето на нашите станции в районите, където са разположени 5 станции на Изпълнителна агенция по околна среда. Ние монтирахме и следихме нашите показания с показанията на станциите на властта. Ето ги какво представляват нашите данни. Вижте се ясно за един кратък период нашите данни и данните от Изпълнителната агенция по околната среда какво представляват. Съвсем малки отклонения. Преди 2 седмици на срещата на СОПЕР, БАН потвърди, че 75% от нашите данни се препокриват резултатите с показаните от Изпълнителната агенция. Но ние същевременно извършихме и наш анализ. Беше извършен сравнителен анализ от Христо Христов с извършени на данните от официалните станции от Боян Милков, като, например, една станция, която е разположена на Цариградско шосе и в радиус бяха взети 10 станции с техните показания, усреднени, анализирани и какви са резултати. Виждате графика. Усредняването и приблизителното, девиацията на показанията е изключително малка. Нашият анализ е, че 95% ние имаме препокриване на данните от RBG Info с официалните станции. Защото ние не разглеждаме една локална станция, а ние разглеждаме множество станции, които тяхните девиации се компенсират с точността или моментното състояние на градската станция, която е разположена или на паркови, или в градинки, или на други места, където са отдалечени от хората. А нашите станции се намират там, където хората наистина живеят. Двете графики. Едната, където графиките се препокриват, и другата с официалната станция в средата и 10 наши станции около нея с препокриване на резултатите. Благодаря на Петър. Давам думата на Светослав Иванов, за да ни разкаже и да представи данните от нашите измервания за последния отоплителен сезон. Също както Петър, Светослав е доброволец и апостол в нашата работа от самото начало. Заповядайте. Благодаря, Стефан. Започваме с града Първенец, Стара Загора.
Виждате 17 денонощия с данни с превишени стойности. Тук е важно да уточним, че става въпрос за 17 пълни денонощия, 24 часа. Бургас е втория град, който е под допустимите 35 денонощия и с това приключват добрите новини за измерването ни според мен. Варна е един от чистите градове в България, има 37 денонощия с над допустимите норми на фини прахови частици, което вече е над нормите от 35 денонощия според Световната здравна организация и Европейския съюз. Благоевград 39 денонощия. Тук съм длъжен да подчертая, че Благоевград има сериозно намаление от миналата година, където миналата година бяха над 90 денонощия. Благоевград беше града с най-много замърсяване миналата година, а сред нас е Димитър Урдев, който е нашия апостол в Благоевград, който ще ни разкаже за спецификата там. Заповядайте. Добър ден от мен. Благоевград е, въпреки така големия напредък от гледна точка на чистотата на въздуха, все още има какво да се желае и това е както при нас, така и цялата страна. И може би, аз и с част от колегите си говоря, той може да бъде като показател за това, че в едно населено място или в една община, колкото да се старае местната власт, тя не може да реши кардинално този проблем. Защото отговорностите, които са преплетени с ангажиментите на държавата, са така силно преплетени, че позволяват прехвърляне на отговорности от едните на другите. И по голяма степен те имат контролни функции. Това, което на място е направено, показва, че не е достатъчно и че има още много, въпреки многото санирания на сгради, въпреки увеличението на средствата за пъти за изливане на улици, въпреки увеличението на разходите за създаване и възстановяване на зелени зони в града, това показва, че не е достатъчно и че само единствено с решение на национално ниво могат да бъде решен в задоволителни норми. Още повече, че Благоевград е град, който няма промишленост, която да замърсява така силно и мисля, че може да се постигне още много. Благодаря на Митко. Наистина Благоевград е добър пример. Велико Търново над средно допустимите на фини прахови частици. София, може от който най-много се интересуваме всички, 41 денонощия. В сравнение с миналата година отчитаме изключително подобрение, но може със сигурност да се каже, че причината не е в взетите мерки, а в благодатната година. Ветрове, липса на много застудявания, температурните инверсии бяха много ниски. Тук съм длъжен да ви кажа, че миналата година на дните с над средно замърсяване бяха 70. Тази година имаме 41. Но коректно повтарям, че причината не е в взетите мерки, а в природата. Пловдив, града, който също много се интересува, защото миналата година беше най-силно замърсения град, с 65 денонощия с средно над нормите. Тук, ако не ме лъжа паметта, миналата година бяха 86 денонощия. Разбира се, причината отново не е в взетите мерки, а в природните условия. Русе, градът с 73 денонощия, от големите градове най-замърсения град. Знаем много причини, които това довеждат, включително и трансгранично замърсяване. Видин от градовете в България, които измерваме, 91 дни денонощия с средно норми над средно допустимите. Сред нас е и нашия апостол Мартин Петров от Видин, който ще ни разкаже повече какво се случва там. Заповядайте. Благодаря.
пъти в класацията от долу нагоре. Тази година 91 денонощия. Страшно много. Причините са, както навсякъде, запрещаването се дължи на преобладаващо отопление с твърдо гориво. В Видин няма индустрия, няма замърсяваща индустрия, но също така няма навигационна система, няма газова мрежа. Повечето домакинства се отопляват на твърдо гориво. Но това отдава на по-голямата част от проблема. Втората и също важна е, че градът е за добро, разбира се, една огромна строителна площадка, такът ремонти на над 100 локации, жилища, част се ремонтира от месец ноември, т.е. влизаме в период на измерването. И след като сме в последния процес, все пак имаме и добри новини от наша гледна точка. Като първо имаме изключително добра комуникация с общината, с общинската администрация. Подаваме данни поне веднъж месечно в отоплителния сезон и тези данни са взимат на сериозно, в резултат на което провеждаме и срещи поне веднъж месечно през сезон. Като друг положителен пример ще дам, че смятам, че ние сме помогнали този процес, че от месец ноември миналата година общината предприе стъпки и една от съдебните в България, които са одобрени от Екоминистерството и имат право да кандидатстват за финансиране по оперативна програма околна среда по настоящата процедура за подобряване качеството на въздуха. Този проект е за 12,4 милиона. Последни данни на финалната права чака се одобрение в момента. Надяваме се, ако не всички, то поне част от тези мерки да влязат в следващия отоплителен сезон и следващата година да видим статистиката и резултатите от тези мерки. Благодаря. Благодаря, Георги. Това е слайд от миналата година. Той казва хронично бездействие. Аз съм от София. В София бяха взети 100 мерки. Всички от нашия проект се съгласяваме, че те са с стойността на венецуелския долар. Те са много, но реално не работят. И това е голям проблем. И понеже така работим в такава обстановка, група граждани заведоха колективен иск за замърсения въздух и средата, в която живеем. Сред нас е Ивайло Попов от Сдружение за земята, с които работим изключително близо, за да ви разкажем какво се случва с този колективен иск. Добре дошъл, Ивайло, заповядайте. Благодаря за поканата и за възможността да представя темата. За земята правим различни неща, свързани с въздуха. На първо място популяризираме темата сред обществото, за да могат гражданите да са информирани, да осъществяват натиск. Работим с активисти из цялата страна и ги подкрепяме в различни градове, имаме различни инициативи. Изследвания правим с различни учени, за да можем да аргументираме добре тезите. Много съм благодарен господин Симичиев, доктор Симичиев, с който работим изключително добре. Но това, което може би е най-ценният ни принос в борбата за чист въздух, че се опитваме изключително много да работим на институционално ниво. Работим по планове, програми, законодателни инициативи и работим с институции. С някои институции си партнираме, с други си опонираме, а с някои си партнираме напоследък и си опонираме, какъвто е случая с Столична община. Преди известно време, през 2017 година, заведахме колективния иск. От името на група Чист въздух, така се нарекахме. В нея сме Асоциация Диабет тип 2 за земята, Спаси София, Център за независим живот, това са организациите. Отделно трима адвокати, Димо Господинов, който е водещия адвокат, Иван Белов и Христо Христев. Важно е да отбележим, че това дело ние не го водим за себе си, а за това се нарича колективен иск. Ние го водим за всички граждани, като съда прие дефиницията, че колективът е всички живущи, работещи и учащи на територията на Столична община между 2015 и 2017 година. Както и наследници на софиянци, които са починали. Особено мога да докажа, че има връзка с мръсния въздух. Защо заведахме делото? И какво искаме да постигнем? Основно заведахме делото, защото виждахме, че Столична община бездейства, приема ни програми 5 години, след 5 години нови програми и пак нови програми, които на практика не водиха до никакъв ефект, просто защото те бяха формално написани, нямаше съществени мерки. С наш иск, всъщност,
с нашето колективно дело обединяваме 3 иска. Първо, да установим, че през този период Столична община е бездействала. Второ, да задължим Столична община да започне да действа. И трето, да се предприемат адекватни мерки, за да се ограничи замърсяването от въздуха. Какво твърдим в делото, че Столична община не е направила? На първо място, в един дълъг период, между 2015 и 2017 година, Столична община дори нямаше програма за качество на атмосферния въздух. Това беше нещо, което най-много ни възмути. Не само, че програмите не се изпълняват, че те са слаби, а дори нямахме програма за 2 години, а тогава имахме и тежки замърсявания. На второ място, закона дава едни много хубави мерки, които Столична община и всяка община може да предприема. Нашата община не ги предприемаше, да ограничава замърсяването чрез въвеждане на ниски емисии за вредни вещества, да ограничи употребата на определени видове горива за битово отопление, както и да ограничава движението на моторни превозни средства. Отделно, ние искахме Столична община да бъде принудена да има оперативен план, който да ограничава замърсяването в най-тежките моменти, който вече, слава Богу, имаме. Да има по-строги норми за емисии на индустрията. Знам, че в София няма норми на индустрия, но все пак тази, която съществува, да се въведат по-строги норми. Това не се случваше. Сега няколко думи какво се случи с делото. Може би много хора знаят, имаше големи препятствия, имахме два отбора на съдии. След това делото беше прекратено, обжалвахме, спечелихме. Трети отвод на съдия, накрая се намери съдия, който пое отговорност и започнахме с делото. Преди няколко дни имахме първото заседание, което се надявахме, че ще бъде по същество, но за съжаление то беше прекратено по процедурни причини, не по вина на съда. И следващото заседание ще бъде на 20 май, когато вярваме, че ще можем да дискутираме съществото. Това са експертизите и доказателствата, които ще влязат в делото, които ще бъдат, може би, най-определящото нещо за изхода от делото и се надяваме да бъдат приети нашите искания за такива. Благодаря. Благодарности и успех от все сърце за земята Спаси София за колективния иск. Така, какво се случва? Ще има ли по-малко замърсители? За да отговорим на този въпрос, го поканили Мирослав Спасов, който заповяда и сред нас, за да ни разкаже за това какво се случва в София под повърхността. Добър ден, Ден. Спасов. Аз не съм представител на някаква организация, просто съм човек, който живее в София. Живея в квартал Голандовци, както съм се родил. И на 2 на 3 да разкажа какво ни готви София или столичната управа. Както всички знаете, тази тема нашумя напоследък. В София се подготвя... Къде сме? Да. В София, в ТЕЦ София се подготвя изграждането на инсталация за изгаряне на отпадъци. Тези отпадъци, които в момента се горят в циментовите заводи. Твърдението на София е, че това е начин да се рециклират отпадъците, това е начин да се отървем от тях, въпреки че сега имаме друг начин. Това е начин и София да спечели. Да обясним какво очакваме да спечели София. Какво казва проекта за изгаряне на отпадъци в София? Това са данни от официалната оценка за въздействие на околната среда, не са скрити. В инсталацията трябва да се изгаря 180 000 тона отпадъци на година. От това ще останат 36 000 тона пепел, която трябва да се депонира, 10 800 тона пепел, която съдържа живи тежки метали и ще трябва да се транспортира до мина в Германия. И един куп други вещества, които ще се ползват за пречистване на димните газове. Твърдението на София е, че заради 4-степенната система на пречистване, тези димни газове ще бъдат по-чисти, отколкото въздуха, който влиза в инсталацията за изгаряне. Ето и официалните данни за грешната посока от тази оценка за въздействие в околната среда. Първите 3 реда в тази картинка показват сегашните нива на емисии от ТЕЦ София.
по комини. Комин 1, комин 2, комин 3. Комин 4 е бъдещата инсталация. Тази инсталация казва, че ще увеличим изхвърлянето на серни окиси с 64 тона на година, азотни окиси 256 тона на година, прах 13 тона на година, т.е. емисиите от ТЕЦ София ще се увеличат с 20% по отношение на прах. Мястото, само секунда, как беше избрано мястото за изграждане на тази площадка? Ето това е мястото, на което ще се изгради бъдещия инсинератор. Кръгът обхваща 3-километровата зона около него. Както виждате, това покрива целият център. Тук виждаме абсолютно целият център. Това покрива кварталите Орландовци, Педжеримията и ясно за какво става въпрос. За да се определи тази площадка са ползвани данни от измервателна станция на Агенцията по околна среда, която се намира ето тук, в квартал Надежда, всъщност единствената станция, която се намира в целия този кръг. Данните от тази станция сега да покажа. Изглежда. Данните от тази станция. Това са данни официални за миналата година. Брой превишения на пределно допустимите стойности за прахови частици на тази станция според Агенцията за околна среда с 82, при норма 35. И единствената станция в София, която отчита превишение и на допустимата норма за годишна стойност. Това означава, че през цялата година тази станция отчита прекалено високи стойности за замърсяване. И в същото това време тази площадка е избрана за замърсяване. До сега ние говорихме изключително за прахови частици. Я ще покажа и още нещо. Ето тук е показана цифрата 256 тона на година азотни окиси. Всички спомняте скандала за Volkswagen Gate, за автомобилите, които замърсяват повече, отколкото казват. Какво означава? Там ставаше въпрос за замърсител азотни окиси, изключително за азотни окиси. За съжаление, нашата система RPD Info не може да отчита азотни окиси на този етап, но това е също един много важен замърсител. Тези 256 тона на година, с които ще се увеличи замърсяването с азотни окиси, са равни ето на това. 1 милион дизелови автомобила с еврокатегория Евро 4, не говорим за Евро 5 и Евро 6, с Евро 4 да изминат по 1000 км в града. И това е допълнително върху това, което в момента изхвърлят отоплителните централи. Замърсяването с азотни окиси в света е жестоко. Когато погледнете през лято по София от Витоша и видите, че е жълта, това се дължи основно на азотните окиси. Канцерогенно. Точно така, канцерогенно е, затова се случи скандала с Volkswagen. Ето това предлага в момента Столична община да добави в центъра на София. Така, по отношение на замърсителите, Столичната община казва, ние ще имаме собствени измервания. Какво значи това? На комините се слагат измервателни уреди, които да измерват какво изхвърлят тези комини. В същото това време обаче няма нещо, което да измерва натрупването. Погледнете тази снимка. Облака се натрупва над града. В 50% от времето, ето тук пише, това е официален документ от оценката на въздействие на околната среда, 49% от времето на тази площадка вятъра е под 1 метър в секунда. Точно заради това, ето така се натрупват замърсителите. Те не се разсейват. Те казват, ние ще измерваме какво се отделя от комините, но в същото това време никой не измерва и няма да измерва какво се натрупва във въздуха. А то ще остава само. Датчиците са изключени, нарочно. Така, не, просто не се предвижда да се поставят датчици, които да измерват. Остава на датчика в Надежда. Това е представата на Столична община за измерване. Така, и тук още нещо. Единствено да покажа в момента как работи топлофикация. Това е важно. В момента Топлофикация София има така нареченото комплексно разрешително, което указва какви емисии трябва да излъчва. Какви са допустимите емисии. Там също има така наречените средства за непрекъснато измерване, които стоят на комините. Ето тук има един акт
наказателно постановление миналата година за проверка на столична на топлофикация. Как се спазват изискванията на това комплексно разрешително? Ето тук съм извадил данните, какво точно пише в този акт. И тук пише, че през 2016 година средствата за автоматично измерване не са работили в продължение на 4329 часа. Това означава, че през целия отоплителен сезон Топлофикация София, ТЕЦ София, това става въпрос за ТЕЦ София, е работил без независимо измерване. Глобата за това нещо е 30 000 лева. Това означава, че Топлофикация София може да не прави измерване и ще плаща 30 000 лева на година. Половината от стойността на инсинератора, който ще се изгражда и от експлоатационните му разходи е за пречистване на въздуха. Значи тук говорим за десетки милиони. И сега си представете, ако може да се спестите десетките милиони и да платите 30 000 лева глоба. Това е нещото, което ни предлага София, Столична община. Благодаря от все сърце. Така, още за София сме поканали нашите партньори от Сдружение Спаси София. Сред нас е ръководителя на този проект Борис, който ще ни разкаже още за нашия биограф. Добре дошъл. Здравейте на всички, няма се да чувате добре. Ще върна темата или по-скоро ще отклоня темата за мръсния въздух към един от замърсителите, който не говори много за него, но е целогодишен и това всъщност е автомобилният транспорт в София. И по-важното върху алтернативите на този автомобилен транспорт, какво можем да направим така, че хората да предпочитат други форми на предвижване в градското си предвижване. Втория го казвам и така. Тази алтернатива, това е градския транспорт. Има много ясна корелация в целия свят между градовете, които са начело на класациите за качество на живот и качеството им на градски транспорт. Няма как да имаме устойчиво градско развитие, няма как да имаме чист въздух, няма как да имаме устойчива градска мобилност, ако не работим за развитие, постоянно развитие на градския транспорт. За съжаление, в момента това, което се случва в София, противно на пиара, който от години ни залива, не е развитие, устойчиво развитие на градския транспорт. Ние го нарекохме, това е колапс на градския транспорт. Това, което виждате, са официални данни от направени проучвания на ЦГМ, Центъра за градска мобилност 2011 и 2014 година, за използването на градския транспорт в София. Тук конкретно са показани трамвайните линии. Виждате, за този период от 3 години само 3 трамвайни линии регистрират увеличение на броя пътници. Какво е общото между трамвайни линии 5, 7 и 22? Това са единствените линии в София, които в по-голямата си част се движат в обособени независими трамвайни трасета, което какво означава, че те са бързи. Един от митовете, които в София изключително често се разпространява, това е, че новия автобус или новия трамвай е нещо, което ще накара хората да предпочитат градския транспорт пред автомобила. Нищо подобно. Всички статистически данни, които се правят и в други градове, и в София, показват, че факторите, които ще накарат хората да предпочитат градския транспорт пред личният автомобил, това са скоростта, времето за предвижване и удобството на достигане до градския транспорт. Ето разпределение по видове градски транспорт, резултатите за пътниците. Единствено метрото в този период отчита ръст на пътниците си. Това е, тъй като точно тогава беше пусната втората линия на метрото от Обеля през Централна гара до Витоша и Джеймс Балчер. Всички останали форми на градски транспорт отчитат спад. Всъщност за този период средногодишно сме загубили 45 милиона пътника. Тоест в 2014 45 милиона пътника по-малко използват градския транспорт. Въпреки всичките инвестиции, които се правят в системата на градския транспорт, въпреки метрото и въпреки постоянно нарастващия брой жители на София. Това показва само едно. Водената в момента транспортна политика на Столичната община е провал, защото техните цифри показват именно това. А при стотиците милиони, които се инвестират, това да е резултата, това е провал. Защо всъщност, пак казвам, връщайки се на факторите за избор на градски транспорт, каква е ситуацията в София? Да, метрото е най-бързата форма на градски транспорт,
Но наземният градски транспорт, автобуси, трамваи, тролейбуси са с 65% по-бавни от него. Няма друга европейска столица, в която по този начин да са процентите. Навсякъде, чрез приоритизация на наземния градски транспорт, хората, администрациите се стремят наземния градски транспорт да бъде бърз и адекватен като алтернатива. Виждате, сравнено с автобусите, трамваите, те са 43% по-бавни и от автомобилите. Как вие си представяте, че някой ще избере градския транспорт, ако той е с 43% по-бавен, отколкото му е придвижването с автомобил? Изводът е, че автомобилите това е най-бързата форма на наземен транспорт, на наземно придвижване в София. И проблемът е, че ако вие не живеете близо до метростанция и не работите или учите пак в близост до метростанция, най-бързият ми начин да се придвижите е с автомобил. Какво направи администрацията на кмета Йорданка Фандъкова за тези 10 години успешно управление, успешно в кавички? Закри, разруши или се отказва от проекти за 13,7 км трамвайни трасета в София. Искам да ви кажа, в момента трамвайният транспорт като форма на транспорт преживява абсолютен ренесанс навсякъде по света, особено в Европа. Над 120 са градовете, които за последните 15 години за първи път са построили трамвайна мрежа или са възстановили преди това закрити трамвайни мрежи. В София обаче ние правим точно обратното. Въпреки че имаше готово финансиране, например, за трамвайното трасе до Дървеница, с фалшиви аргументи и с невъзможността на Столичната община да защити своя проект, 20 милиона евро финансиране европейско бяха загубени. Трамвайните трасета, трамвайните линии останаха изоставени там. Пак казвам, противно на цялата логика, противно на това, което се случва по света, в София ние разрушаваме трамвайния транспорт, който е най-екологичният, бърз и висококапацитетен вид транспорт наземен, който може много често да бъде алтернатива и на метрото. Защото ако се върна ето тук, трамвайни линии 5 и 7 и 22 в пиковите си часове превозват повече пътници, отколкото големи участъци от метрото на София. Въпреки че капацитетът на метрото е доста голям. И още една малка статистика. София е един от градовете с най-висока моторизация в Европа, между 6 и 700 автомобила на 1000, като по информация на главният архитект и на КАТ, над 600 са автомобилите, които дневно се регистрират в София. Това няма как да продължи устойчиво развитието на града, ако това се запази като тренд. Над половината от пътуващите в автомобил са един човек. Това също не е устойчиво. И ние имаме спешна нужда да променим символът, който един автомобил носи на хората, именно, че това е символ на богатство и на независимост. Не. В богатите градове, в богатите държави символът отдавна не е символ на богатство, автомобилът отдавна не е символ на богатство и независимост. Напротив, това е символ на ретрограден начин на мислене. И само още нещо много кратко. Това показва разликата в минути между градски транспорт и личен автомобил от произволно избрана крайна спирка в покрайнините на София до най-близката метростанция. Сами виждате, 14 до 36 минути по-бързо ви да стигнете от крайградската територия до най-близката метростанция с кола, отколкото с личен автомобил. И понеже нашата организация, освен да критикува, се стреми винаги да дава предложения за развитието на София. Многократно сме говорили, многократно сме предлагали. Тук имате едни 10 мерки, които биха направили градския транспорт на София значително по-предпочитана форма на транспорт и би могла да свали голяма част от хората от автомобилите и да ги качи на градския транспорт. Най-основното е да има повече коли на линия, повече градски транспорт, по-бързо движение, спазване на бус лентите, повече курсове след 20 часа, тъй като в момента обикновено градския транспорт приключва след 20 часа. Но отново казвам, най-важното е да стане ясно, че използването на градския транспорт това е единствената адекватна, висококапацитетна алтернатива на личният автомобил и ние трябва да инвестираме изключително, приоритетно, не само в метро, но и в наземния градски транспорт, който и в момента превозва повече пътници, и то пъти повече пътници от метрото. Благодаря. Благодаря, Борис. Във времето, в което ти говори, бяха регистрирани, ако 600 автомобила на ден се регистрират в София, бяха регистрирани поне 10 автомобила с срязани катализатори и над 15 години. Ако системата на КАТ точно така не е блокирана, но ние имаме днес
освен тази картина на бездействие и освен тези много сериозни проблеми, ние за вас имаме добри новини. И кои са добрите новини и за този проект? Добрите новини ще ви съобщи и данните ще започне с Тослав Иванов. Заповядайте. Благодаря. След като ви казах лошите новини за данните, сега ще ви кажа новините, които ние продуцираме. Добрите новини са, че имаме 900 работещи станции, което прави 50% ръст от миналата година насам, когато беше нашата предходна среща. Добрите новини са, че не сме изразходвали нито една стотинка на данъкоплатеца, нито една стотинка от европейско финансиране или откъдето и да е. Всеки един от нашите доброволци поставя собствена станция, за която плаща 40 евро. Собствени пари. Общо бюджетът, който нашата организация и всички наши доброволци изразходвали са 72 000 лева. Стойността на една чисто нова кола по Еко 6 според мен. Добрите новини са, продължават, че всички нашите станции имаме 650 000 измервания дневно. Всички измервания влизат в нашата база данни, която ние обработваме, и обърнете внимание на следващия слайд. 200 милиона измервания годишно. Това е за хората, които се интересуват от Big Data, трябва да знаят информация, която е в нашите сървъри, която всеки един човек на планетата има достъп и може да анализира коректно и точно. Стига да има това желание. Половин милион, т.е. 5 милиона измервания седмично от нашите 900 станции. Всяка седмица по 5 милиона измервания. Благодаря ви. Трябва да спомена, че още на третия месец от проекта IBM изпрати при нас трима доброволци от Бразилия, Индия и Съединените американски щати от проект Watson. Ние добре виждаме кой се закача и тегли информация от нас. IBM бяха първите. Големите IT компании ползват нашите данни, защото те са с изключителна точност и са много добре структурирани. Основните университети на Европа работят с тях и помагат за изработване на нови решения и по-пълна картина. И така, сега една чудесна новина. Защото има добри хора. И защото има хора, които ние срещаме по пътя. И преди един месец се обади Даниел. И Даниел има новини за нас. Искам да ви представя Даниел, която е директор бизнес развитие за Централна и Източна Европа на Rakuten Viber. И Viber имат новини за вас. Заповядай, Даниел. Здравейте всички, благодаря за представянето. Искам да кажа две думи първо за Viber, кои сме ние. Мисията на Viber е да предоставя качествено, важно, ценно съдържание на потребителите на нашето приложение в България и по целия свят. Ние смятаме, че качеството на въздуха е много важна тема за всеки един от нас. Искаме да предоставим повече информация в нашето приложение в него. И всъщност, ето сега ще ви покажа едно слайдче, което сме подготвили за днес. RPG ще бъдат в Viber с стикери, които са дишащи стикери, и чат-бот, който ще бъде свързан към тяхната платформа. Ние ще използваме тези инструменти с целта всъщност хората да разбират повече за качеството на въздуха около тях. Това, което ще имат нашите потребители възможност да направят, е във всеки един момент, на всяка една локация, да получат информация за нивото на фини прахови частици на избрана от тях локация. Също така ще имат възможност да разберат повече за това как влияе върху здравето ни чистотата на въздуха или по-точно мръсния въздух и как може да се справим всъщност с тези предизвикателства, какви са нещата, които може да предприемем, за да можем да запазим здравето си да живеем по-дълго. И също така за най-ентусиазираните хора ще има възможност да разберат повече как могат всъщност да установят своя собствена станция, която ще измерва нивото на чистия въздух около тях или съответно замърсения.
И по този начин се надяваме да повишим съответно знанието на хората за това колко е важно да има чист достъп около нас. Ние смятаме, че това е, като тема е много важна. Знаем, че всеки един потребител, човек се вълнува от нея. Искаме хората да знаят повече и да има повече информация и достъп до нея и в Viber. Благодаря. Значи, представете ли си, но в най-близко време чатбот, вадите телефона си, след като той ви изпраща съобщение, че около вас идва смог. Вие сте предупредени. Имате възможност да се присъедините към проекта и най-важното да знаете, да сте информирани напълно безплатно. В България има едни мобилни оператори, които правят пари на база на безплатните ни данни, без дори да ни цитират. Има обаче и хора, като Даниела и нейния екип от Viber, които решиха да го направят това некомерциално, без реклами, напълно безплатно. Много ви благодарим. От все сърце. Тук е местото също да отбележа, че над 25 български и световни корпорации помагат напълно безвъзмездно на този проект с логистика, с данни, с пространство, с IT инфраструктура. Ние сме изключително благодарни. И така, Viber в най-скоро време за всеки един човек в България. Ние имаме и още добри новини. Разбира се, добрите новини са добрите хора, които срещахме по пътя. Добрите новини, цялата ни национална структура, виждате снимки от лабовете, когато си помагаме един на друг и си изгодяваме станциите. Това са 900 човека и още 350 на опашката, които чакат своите станции. Това са техните семейства. Това са онези над половин милион души, които разглеждат нашите карти в продължение на един месец. Това са онези, всички онези, които ни помагат активно и разпространяват нашето дело. Добрите новини са и хора като Веселин Малезанов, който създаде в първите дни на проекта Air2.info най-добрата визуализация и помощно средство за това да разберете околната среда в определени участъци, там където работите и там където този проект и статистиките от него на нас помагат изключително добре на нас и са налични за целия свят тук от България. Добрите новини. Променихме вашия дневен ред. Никой не говореше преди това за чистия въздух, но още по-важно променихме дневния ред на властите. Тези, които са овластени от нас, които скриха такъв важен проблем под килим и мислиха, че може да мине. Мислиха, че само те имат станциите, че ние не можем да си го позволим. И да, наистина, една официална станция струва 4 милион евро. Гражданите обаче се оказаха в един момент със същите тези уреди и много. Нашите отношения с тях минават, както и на Спаси София, с първо отказ от реалността. Няма ги тези хора, те не съществуват. Всъщност не, техните станции не са точни. Всъщност няма никакъв проблем. Всъщност, хайде да си сътрудничим. И обратно. И така. Ние ще продължим да изискаме от нас, защото те са овластени от нас, да дават решения, най-вече и на първо място за нашето здраве и живота. Още добри новини, които обявяваме днес. От днес нашите станции могат да бъдат купени от търговски партньори. Преди това трябваше да пуснете заявка към нас, за да одобрим вашата локация и да вземете една от нашите станции да осиновите. На този адрес може да откриете търговски партньори, които в момента NetEagle, който се сътрудничи с Lufthansa, предлага на български език в техния магазин днес, точно в момента, нашият оригинален кит. Другата добра новина е, че днес обявяваме и втората версия на нашата станция, която изглежда по този начин. Значи, за разлика от предишната, тя е много по-компактна. Долната част тръбата и нейния накрайник се грижат за този
проблем на датчиците и така ние сме сериозно атакувани от всеки, който отрича не иска да се съгласи с нашето присъствие. Това е изсушител за въздух. Там, където някой смята, че може да имаме критики. Опция за LCD дисплей, който виждате отгоре, за да може да следите и в самата станция, и тя също идва на изключително достъпна цена. В рамките на 2 седмици ще бъде готова за закупуване от нашия полски партньор. От днес всеки, който реши да има такава станция, може независимо от нас да я регистрира на този адрес. Значи спокойно отивате на нашата веб страница, как да се включи в проекта, отивате в онлайн магазини или в Alibaba, има достатъчно линкове, които и подробни инструкции, как да вземете частите или готова станция, как да инсталирате и как да регистрирате самостоятелно от нас. Това е един голям пробив, защото както осигурявахме тези части, така всъщност това нещо за чакането с 6 до 7-8 седмици забавяше проекта. От днес няма и този проблем е вече решен. С точни и ясни инструкции как това нещо се случва. Така. И накрая, на 19 април днес, Lufthansa, RBG Info по света 1084 станции. Нашето предвиждане е, че само през октомври ние ще достигнем бройката от 24 000. Световен проект за гражданско измерване на въздуха. 200% очакван ръст само в рамките на една година. Всеки един от вас като гражданин може да се присъедини или може да ни следи. airbg.info. Независимо финансиране, доброволен труд, crowdsourcing, citizen science, гражданска наука, истинско гражданско движение. Световен стандарт за измерване и крайна инстанция за измерване на ефективността в мерките на власт. Ако ви кажа, че са решили проблема и вашия телефон или компютър показва червено, покажете им, кажете, работете още. Ще продължаваме да изискваме. Много ви благодаря. Сега е времето за въпроси и отговори. Моля, заповядайте, питайте ни. Сред нас са всички наши апостоли от националната ни структура, нашите партньори, с които се запознахте, доктор Симичиев, Вайло за Земята, Борис Гонев, нашите приятели от Viber, изнесохме и ви показаха много новини. Питайте ни. В такъв случай много ви благодарим за присъствието при нас. Ще помоля нашите партньори и нашите доброволци да отидем на сцената. Един след друг искам да ви представя още веднъж и да ви благодаря за десетките стотици часове работа доброволно по проекта. Заповядайте. Представям ви още веднъж. Петър Киров. Бази данни, регистрации, връзки с осиновителите. Йордан Клебаров. IT инфраструктура. Веб присъствие. Максимум импакт. Определен отдел. Цанко Цанков. Заедно с Петър и с мен и с други доброволци следиме за данните и тяхната точност. Може би само това да ви измислите, че може би малко в страни. Светослав Иванов, нашия апостол във Варна. Димитър Урдев, нашия апостол във Благоевград. Мартин Петров от Видин. Имате работа, Мартине. Миро Спасов, граждани, орландовци, Борис от Спаси София, адмирация. Даниела, накрая, но не на последно, но съседаването. Много ви благодарим за сътрудничеството. Пламена, идвай при нас. Пламена работи трети месец вече при нас, напълно доброволно.
и изготвя магистърската си степен. Тя учи в университет в Холандия. И така, аз съм Стефан Димитров и ви благодаря много. Медики ще получат линк, ако оставите ваша визитна картичка, ще получите до час линк с видеоматериали, с снимков материал и с тази презентация, която видяхте. Само оставете вашата визитна картичка или напишете на няколко листче отпред в стъклената купа. Благодаря ви от все сърце.